Прасчо, прасчо. Гуци, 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 бе. Прасчо, прасчо. Гуци, гуци, гуци. Гуци, гуци, гуци. Гуци, гуци. Ай, гуци, гуци, гуци. Гуци, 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 гуци. Гуци, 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 гуци. Гуци, гуци, гуци. Абе, що го махна, бе, Борко? Бе, Борко. Екаре Гошко, екаре Диму. Гошко, Диму. Борко. Гоняхме едно прасе. Гоняхме го едно прасе. Едно прасе гоняхме тази къща. Ама избяга мамето му деба. Къде видя са? Виждате ли го? Там зад кола. Зад дървото. Не виждате ли ма? Къде Борко? Къде Димо? Къде Гошката? Гошка, я се обърня. Ето го и дебелия. Суртук марка той. Познавате ме, че да оходим, брат. Борко, много хубав си, бе. Ако виждате, прасето е там зад дървото. Е там до на Сокска. Дай да влезем в двора да го скъсаме, бе. Айде, бе! Айде, бе! Гони малко, ето няма никой, бе. Айде, бе, влез Борко и го гони тук, бе. Айде, някой поне да дойде с мен. Айде, бе, Борко, аз ще снимам, бе. Айде, поне някой да дойде с мен. Айде, бе, Димо. Гоше, ще дойде с мен. Ай, Гоши, си сбуташ поне, брат, да сложим още. Буташ ли, бе? Виж, аз какво съм много. Прасчо, прасчо. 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 Айде, бак. Гони му нататък. Абе, так го насам, бе. Прасчо. Айде, так го насам, бе. Бе, не мога и страх, ма. Айде. Айде, так го насам, бе. Майка ти. Прасчо, ще го убия. Сега ще го убия. Гони го насам, никакво. Айде, го подгоним насам, бе. То вече се прибира, айде, остай го. Мами, той му и преседай, ба. Ядай, тръгна. Чакай, аз ще да го снимам. Виждате ли го? Ще му и ба путката му лелена. Ще му и ба путката му лелена. Не, айде сега се